Представете си какво би се запазило от днешните велики цивилизации след стотици хиляди години. Цялото наше културно натрупване, картини, скулптури и дворци, всички те ще изчезнат и ще остане само следа от настоящата ни технология. Множество материали, конструирани така, че да са устойчиви на износване и скъсване, изложени на естествени условия, постепенно започват да се износват. Желязото ръждясва, бетонът се руши, подземните съоръжения рухват и всички материали се нуждаят от поддръжка. Сега, представете си, че са изминали десетки хиляди години и всичко е било изложено на огромни количества дъжд, векове на свирепи ветрове, многократни наводнения и земетресения. Може би всичко, което ще остане, ще бъдат няколко гигантски парчета изваяни камъни, точно както това, което е достигнало до нас от миналото. Или може би въобще няма да остане никаква следа от нашите напреднали цивилизации, а само от племената, живеещи в Африка, Австралия или на някое друго място на света. Ако учените от бъдещето погледнат тези разбъркани останки и опишат всички общества от периода, в който живеем, като културно изостанали, няма ли те да са се отклонили от истината? Или ако някой открие творба, написана на мандарин, китайски диалект, и направи заключение единствено на базата на този текст, че Китай са изостанала раса, която общува посредством странни знаци, това би ли отразявало истинските факти? Нека вземем за пример скулптурата Мислителят на Огюст Роден, която е позната на целия свят. Представете си, че тази статуя бъде преоткрита от археолозите след десетки хиляди години. Ако тези изследователи си имат своите предубеждения за вярванията и начина на живот на нашето общество и са лишени от достатъчно историческа документация, то те спокойно биха могли да изтълкуват тази скулптура по различни начини. Те биха могли да си представят, че представителите на нашата цивилизация са се прекланяли на мислещ мъж, или биха могли да кажат, че статуята изобразява някое митологическо същество. Днес обаче ние знаем, че Мислителят е творба, изработена за красота, единствено поради художествени причини. С други думи, ако изследователите десетки хиляди години след нас не притежават достатъчно информация и си имат своите предубеждени идеи относно миналото, то за тях е невъзможно да достигнат до истината. Защото те ще интерпретират Мислителят в светлината на своите предубеждения и ще обособят подходящ на тях сценарий. Следователно, оценяването на наличната информация без предразсъдъци или пристрастия, отбягването на всякакъв вид предубеждения и мисленето в по-широк спектър са от огромно значение. Никога не забравяйте, че ние нямаме никакво доказателство за това, че обществата са еволюирали и че в миналото те са били примитивни. Тези предположения се състоят само от догадки и се основават само на анализи на историци и археолози, които поддържат еволюцията. Така, например, рисунките на животни по стените на пещери от преди 30 000 години веднага биват обяснени като първобитни рисунки, направени от пещерни хора. Тези рисунки обаче могат спокойно да ни разкажат за разбирането за естетика на хората от онова време. Художник, облечен в най-модерните за времето си дрехи, може да ги е нарисувал единствено по художествени причини. Всъщност, множество учени днес подчертават невъзможността същите тези пещерни рисунки да са дело на първобитен разум. Друг пример е тълкуването на изострените камъни като първия инструмент, направен от човека маймуна. Хората по онова време може да са моделирали тези камъни и да са ги използвали с декоративни цели. Няма никакво доказателство, а само предположение, че намерените парчета непременно са използвани от тези хора като сечива. Учените еволюционисти изследват данните, открити по време на разкопките, от предубедена перспектива. За да докажат теорията си, те по-своему са изменили някои фосили и избрали само тези, които са сметнали за подходящи, а останалите захвърлени на страна.
Подобна игра е изиграна и за демонстрирането на това, че историята на човешкото същество също е еволюирала. Човешките същества обаче са си били хора още от денят, в който са се появили на този свят и са притежавали висока култура още от този ден до днес. Следователно, еволюцията на историята също никога не се е случвала.